Дами и господа, представяме ви великолепната петорка Magnificent Five. M5. Великолепната петорка. Кои сме ние? Велимира Василева, бизнес and executive coach. Ива Екимова, PR ментор и TV водещ. Галя Христова, finance coach, финансов менеджер. Евелина Кръстева, ментор, езикова компетентност по английски език и сугестопед. И Милен Стаматов, маркетинг ментор и TV продуцент. Мастър класове от петима супер ментори. Ива Екимова, отлична лична комуникация. Милен Стаматов, отличен личен маркетинг. Велимира Василева, отличен личен бизнес. Галя Христова, отлични лични финанси. Евелина Кръстева, отличен английски език. Великолепната петорка, най-силната ръка в обучението. M5.